Здравейте, Кило фенове! Не знам дали сме правили по-негативно ревю, но преди да започнем да чуете нашите мисли за Space Jam A New Legacy, трябва да ви припомним, че ако имате някаква възможност, станете член на нашия канал, а също така, ако си купувате нещо от Озон, направете го с нашите промокодове. Нека започваме! Като за начало, Space Jam A New Legacy е една live action animated спортна комедия, която се явява някак продължение на класиката от 1996 година и 25 години по-късно Леброн Джеймс наследява, така да се каже, Майкъл Джордан. Малко предистория. Веднага след появата на първата част е имало разговори за продължение, дори е бил избран и снимачния екип, но за добро или лошо Майкъл Джордан е отказал. Имало идеи за спин-офи с, например, Тайгър Удс в голфа, Тони Хоук в скейтбординга, но и те се разпаднали. Все пак през 2014 година Леброн Джеймс се решава да направи този заветен филм и след много проблеми и смяна на режисьори, най-после го виждаме наяве. Сюжетът му, колкото простичък, е толкова странен и блудкав. Леброн Джеймс има задачата да накара своите синове да следват неговите стъпки в баскетбола, но по-малкият от двамата е прохождащ софтуерен инженер и неговата мечта е да създава видеоигри, като вече има една зад гърба си. До тук хубаво, но се появява изкуствен интелект, който вкарва Леброн и сина му в матрицата или както го нарекоха Serververse. И за да се измъкнат, Леброн трябва да побери собствения си син и неговия полиримизиран отбор от животни и баскетболни звезди в играта. Същевременно Леброн е спомогнат от Bugs Bunny и Looney Tunes, а бе, като цяло всякаква логика липсваше. Тук е време да се поговорим и за актьорите във филма. Всички се представиха ужасно, освен Дон Чидуел, който се явяваше лошковеца във филма и изигра и този изкуствен интелект с името, забележете, Алджи Ритъм. Но пък изобщо не ги виним, защото материала от реплики и диалози беше такъв. Както разбрахте и от сюжета, той е отвратителен, а диалозите са просто супер кринджеви. Режисурата от друга страна е поверена на Малкълм Ли. Ще си признавам, че не сме гледали абсолютно нищо от него, така че не сме запознати с неговите качества, но няма какво лошо да кажем за режисурата точно във филма, освен че в точно баскетболната среща, която се проведе в него, не се разбираше нищо от всякакви ефекти, импулси, комбота, които са присъщи за видеоигрите. Визуалните ефекти и анимацията във филма бяха най-доброто от него. Нямаме, разбира се, компетенцията да говорим за точно тази нарисувана анимация, но пък тя много ни хареса и ни върна назад във времето и в нашето детство, където Looney Tunes ни забавляваха с красивите си и невероятни преживявания. След нарисуваната анимация видяхме и компютърната такава, като тя беше точно като започна тази среща и битка. Определено си личаха тези хвърлени пари за техническата част на филма. По принцип тук е време за спойлери, но във филма няма какво толкова да спойлям. Само ще споменем за моментите, в които Леброн и Бъгс Бъни търсиха своите съотборници в Warner световете като Хари Потър, DC, Удия Макс, Казабланка и така нататък. Което също беше фън за малко обаче, защото те продължиха през целия филм да ни го натъртват. Дори сложиха абсолютно всичките си герои като публика в този баскетболен матч. И като заговорим за този баскетболен матч, всъщност нямаше нищо, ама нищо баскетболно. И ако ви се е приискало да гледате нещо леко, ненатоварващо, фантастично баскетболно зрелище, ще останете разочаровани. Като заключение ще кажем, изобщо да не си помислите да гледате филма на кино. Ако го чакате като нас, го гледайте на онлайн платформата на Warner HBO, защото този филм е бегал опит за реклама на Леброн, бегал опит за реклама на Warner за Warner и също така една голяма пералня за пари с кълъпен сценарий, написан в градска туалетна тип клекал. Затова и нашата кинофейл оценка, за съжаление за филма, е слаб 2,50. Това беше от нас кинофейл с нашето филмово ревю на Space Jam A New Legacy. Напишете долу в коментарите дали филма ви е харесал,
Също така може да харесате видеото, ако нашето ревю ви е харесало, може да ни подкрепите, като станете членове на нашия канал и също така да си купите нещо от Озон с нашите промокодове. Знаете къде да намерите в социалните мрежи, така че ще се видим следващия път. Чао, чао!